Днешното бойно поле е доминирано от дронове. Информацията вече не пристига за часове, а за секунди. Но истинското предизвикателство е, че командирите трябва да виждат всичко едновременно. Дронове, камери, сензори, радари и живи предавания, идващи от множество единици на терен. Проблемът е, че всички тези източници идват от различни системи, различни технологии и дори различни поколения. А в съвременната война фрагментацията означава уязвимост. Тук ATEM прави разликата. Нашите решения за видеостени и превключване обединяват всички потоци в една унифицирана оперативна картина в реално време, без никакво забавяне. Операторите могат да наблюдават разузнавателни дронове, PTZ камери, инфрачервени потоци, тактически карти и критични за мисията данни, всичко това от един интуитивен интерфейс. И най-важното, ATEM се интегрира безпроблемно с съществуващата устаряла инфраструктура. Няма нужда да се изгражда наново това, което вече работи. Ние го модернизираме интелигентно в свят, в който дроновете определят темпото на битката. Ситуационната осведоменост не е предимство, тя е от съществено значение. ATEM, виж всичко, контролирай всичко. Ако искате още подобни анализи, не забравяйте да харесате, коментирате и да се абонирате.